И така хора, добре дошли в едно ново видео, в което днес ще ви покажем нашия сервер в Minecraft. Който иска да влезе долу в описанието, ще има IP за сервера. И да, абонирайте се за канала, лайкнете видеото, абонирайте се за техните канали. Те също са долу в описанието и нека продължаваме с видеото. Значи първото, което ще ви покажем е плагините. Който иска, тук може да спре на пауза да ги разгледа. Като цяло накратко тук може да си купиш торба за 3 диаманта. Има Keep Inventory, има такова за сядане. Когато щупите дървото, се чупи цялото. Също като спи един човек, пак може да стане ден. И да, също има тип Ask. Има Home, в смисъл като се сложили някъде да имате Home. Като напишете Home, ето телепортирала там, де си го сложили. Примерно, ако сте копали и си сложили там да ви къща, напишете Home и се връщате там. Има, нали, с парола. Всеки път, като влезете, трябва да спишете парола, така че я запомнете. Има Clear Lock система, нали, след няколко минути маха нещата, които са на пода, за да лагва по-малко сервера. Това е нашата къща на онарите. Тук долу е моето. Така. Там е недъра. Също не може, смисъл, който краде от къщата на онарите и като цяло да Като цяло откъдето да се краде са банба. Тук това е честрум, тази дупка е 10 по 10, стига до Bedrock. Това е честрум. Да, който много не ползвам. А това тук е ферма. Нали, тази ферма и честрум не може да се ползват. Това тук е за коне, това са нашите коне. Тук е недъра. Като цяло до нас има и село. Ето това е тук, имате безплатен енчантинг, те може да си енчантвате нещата. Да, и вече магазините. Това е Макдоналдса, тук се продават като цяло паражоли, пирета, риби и такива работи. На много добри цени, по цели стакове. После това е общака. Значи тук струва, за да се нанесете, струва 8 диаманта, ето толкова е голямо. Нали, само нашата къща е на 2 етажа. Иначе всички са си по един етаж. Имате все пак и някакво минимално завеждане. Да. Това е ендър перлата. Тук може да си купувате фойерверк с всякакъв duration. Ето 3, 2 и 1. А там е библиотеката, има абсолютно всеки енчант. И то от най-добрите, нали? Ето, може да си ги разгледате. Но разбира се, Swift Sneak е най-скъп, защото е най-труден. Да, за 8 диаманта. И пак е доста добра цената. Да. Другото, което ще покажем е казиното. Оставим да направим само още една рулетка и е готово като цяло, но иначе ето това е първата игра. Трябва да ви се падне зеленото. Втората игра. Тук трябва да се паднат 3 еднакви блока. Или 3 диамантини, 3 златни или емералда. Тук слагате диаманти и ви се падат или нищо, или Iron Gold, диамант, мендин книга, нали това беше. Да.
Мени книга, диамантен блок и елитра. И тук долу ще е рулетата. Да. Но не, още тук няма нищо, Да. има. Просто само е подготвено, иначе тук ще бъде. Да. Все още събираме материалите, защото са много трудни. И Да. за рулетата най-вече. Да, то като цял този сървър ни отне малко време го направи. Да. Това е сега шулкара. Тук са касите. И нали шулкар 8 диаманта, който краде се банва и ето. Е тези неща. Шулкар шела 4 диаманта, защото с 2 шулкар шела са прави един шулкар и нали едно и също е. И двата случая 8 диаманта. И тук това е за телескопи. Един спайглас 3 диаманта. И като цяло, може би ще събираме само материали да направим магазин за елитра, магазин за темплит и това ще. И като цяло додолу ще има IP за сървъра, който иска може да влиза. И да. Това ще е отделото, надявам се да ви хареса в сървъра. Ако да, влезте. И да, абонирайте се, лайкнете и довиждане.